Тук на Северното Черноморие през 1958 година е построен Международният дом на журналистите. Място за летни творчески срещи и място за споделяне на идеи. Парите за строителството на дома са отпуснати от българското правителство, а вътрешното оборудване и завеждане от бюджета на националните журналистически съюзи, членове на тогавашната Международна организация на журналистите със седалище Прага. Така, например, един от журналистическите съюзи е осигурил осветителни тела, друг пък завесите и пердетата, спалното бельо и приборите. Още в началото тук почиват не само журналисти от бившия соцлагер, но и от Западна Европа, Азия и Южна Америка. Любопитното е, че всеки сезон в дома на журналистите са почивали по 600 полски репортери, а желаещите били три пъти повече. Заради големия интерес, домакините започват да предлагат почивки още през месец април, далеч преди началото на сезона. За 30 места се явили 60 желаещи. Най-пленителна е картината, която ни предоставя самата природа. Някога тук имало лозя и овощна градина. Но преди около 40 години създателите на дома са облагородили района, като създали този парк с най-различни храстовидни и дървесни видове. Всъщност в тази градина са засадили дръвчета членове на журналистическите съюзи от цял свят. В момента в градината има над 50 вида растения от средиземноморската флора. Тук виреят редки видове, чието имена са описани на табели, поставени преди повече от 15 години. Един от интересните видове е тази пауловния, на която е издялана скулптура. Пауловнията е дървото на бъдещето, тъй като не се изхвърля нищо от него. Използва се 100% от дървесината до листата и цветовете. Това е едно от растенията, което дървоядите не нападат заради големите количества танин. Освен това, пауловният е с изключителна пожароустойчивост. Дървото пламва при температури над 400 градуса по Целзий. Поради тази причина японците са го използвали за изработката на ракли, в които са съхранявали кимона и семейни реликви. Няма как да не се захласнем по лагерстремията или така наречения индийски люляк. Това е лилавото украшение на парка. Цъфти от август до октомври. Друго растение, което няма как да не влезе в полезрението ни тук, е бамбукът. Любопитното е, че цъфти непредсказуемо само веднъж живота си и след прецъфтяване загива. В Япония смятат бамбука за свещен и му се кланят като на божество. Филипинците пък са убедени, че кръст от бамбук привлича щастието. Нарът и райската ябълка също присъства тук. Райската ябълка е много ценен плод заради голямото количество на витамините А, Б и С, йод и желязо. Има и ниско съдържание на киселини, затова не вреди на хора с стомашни проблеми. Нарът пък дава енергия и премахва умората. Освен това, във фолклора е символ на любовта и брака. Вярва се, че който хапнел от плодовете му, дадени от друг, никога няма да бъде забравен. Заради хармоничната вкусова връзка на нара и райската ябълка, в кулинарията много често смесват тези два плода. Испанска ела, гръцка ела, бял бор са само част от представителите на иголисните дървета в градината на дома на журналистите. Белият бор е изключително ароматен заради летливите вещества, които се отделят от игличките и убиват микробите. Най-случайно в борови гори са построени много санаториуми. Една от асфалтираните алеи на парка води към плаж журналист. Това е един от най-тихите и спокойни плажове. Водата е чиста, а тишината омайваща.